с който ни зареждат от нас и ние имаме ентусиазъм и желание за танци, знаете как е. На всички начинаещи, напреднали, средно напреднали, средно назаднали и всичките, които сте между тези категории някъде, както се самоопределяте, благодарим ви! Аз да кажа нещо. Следващата двойка, която ще танцува, е една невероятно ентусиазирана, но не само ентусиазирана, понеже ентусиазмът стига до някъде и след него трябва много постоянство, много усилия и така доста пот в залата, а те за поредна година доказаха, че това е нещо, което изобщо не може да ги изплаши и направиха един танц, който представиха за първи път в Австрия, танцуваха невероятно, танцуваха и на изминалия фестивал този уикенд и сега специално за нас, за Паланта, ще танцуват Теди и Глика. И тяхната нова хореография Feelings. Може да се мръднете още малко, понеже... Ще пострадате сериозно. Много са страшни.